Ай, че почвам да ви снимам бездарници. Няма да игра, защото му боли кръка. Не. Хайде. Баси, аз кой ще съм извикала? Няма да играе. Аз пак бях днес по 6. Леле, снаха ли днеска? Не. Ама пък и са малко днеска бяга да влезе да форма. Стана. Супер. А ти до кога си контрол? Аз в понеделника разтегнах нещо тук, но... И сега тичам, правя леко кросчета, ама не искам да играя. Още няколко дни почивка. За турнира да си? Да. Зизу. Аха, той за това ли пита? Само го обещал съм от 2 години. Кой беше Зизу, бе? Абе, Дидо, бе. И Урсуляв куфа. Дидо, има подаръче за тебе. Точно така. Само че трябва да пише хипотам на нея вече, но карай. Тук някой ще ме загрее стопката 100%. Прием заложи 3-1 за куфарите. Аре, почете, че нямам време, брат. Аз от тия каза не чух нито един. Сашо, той момче е много добро. Лявото ви крило, нещо подобно на Меси и на Рубен. Да. Нещо средно. Не знам, за първи път го виждам. Само съм слушал легенди. Ники. Слуша се музика, не знам как ще го викате, толкова се слуша на чалга бесна. Ужас. Ще трябва да го изхвърля. Охо, завивай! Точно така, Зайцев обърка я. Зайцев, дай една усмивка. Аз обичам дългите пички. Жалко съм 1,65. Повече, че се струва.
Тя на те и топката е в даката. Аз забравя да му кажа да е такова, да я донесе. Да. Готния. То с червено-черната ли? Аз не го харесвам, макар че има хубав удар и като играе сериозно играе. Ама не ми харесва. Ами той Цето го извика, някакъв полицай явно. И малко да разнообразим, че само се караме. Ало! Гледам тук един матч на НСА. Силно казвам матч, да. После ще се пуснем на някъде да пием по нещо, ако искаш. Добре, аре аз към 9 и нещо си бъда в нас. Да. Ако искаш направо ела тук към балона, аз ще тичам след малко и така. Добре, айде. Жорка, може да спукаш балона, че трябва да омахти без това. Леле, кой пристига? Здравей. Как си? Чудесно. Да. Футболисти са дошли, бе. Да. Уникално дерби. Липсваш ти само на гола. Какво в черното? Не знам. Ники ми каза, че бил много добър. Ясно. Повече няма да вика. Много би той. Ти няма ли да играш? Не. Ти си контузен. Той е Илко, между другото. Преди направи защитно действие, не е завярване. Или може би беше просто на пътя на топката, не знам. Ми отказах се, мисля. Мисля да взема самото. А? Нали Сандо си направи отбор? Какво казваш? Нали? Нали Сашо или друг Да, Сашо? да, същия Сашо. Има отборчено. По-добре те спортна система. Не завършваш от добре. Идеално пасче, Нено. За първи път виждам подаш. Ще се отбележи.
Ще подводим камък малко. Той слуша музика и остава. Самото играч на матча до момента. Гол и два паса тук не ги извежда на празна. Също вратаря. Те и с тия бутони не знам как играят в Украина и го върти. Тези бутони, бе? Защо? Не са пързали. Не знам. Това не мога долу да знам. 100% си подбил краката. Браво, бе, Теди, браво! То се отрепи, брат. Ще обучим по-то това. Мисля, звъних, какво става, какъв този ми прати. Пати звездата, момче. Само с него, Леле, Теди пак е отзад. Нещо става. Нещо има невероятно, не знам. Никой не се видел да меша повече от един човек. Да, баси, много странно. Тъй като започва да я дроби, да пуска. Па петички, па пинищчета. Дуспа и червен картон. Браво, браво, браво! Измъкнаха я. Може би за първи път играе момчето и просто не е свикнал още, не знам. Зад има човек! Това на този гаден терен с тия бувки. Леле, Ники пресече топка. Нещо става. Днес всички са в бати формата. Хай кик, подсечка и фаталити.